Здравейте хора, днес ще играем Brawl Stars и се опитаме да дигнем 5300 купи и също така да дигнем Барли на 15 ранг. Той сега мисля, че ме е на 12, някъде 13. Обаче има един проблем. YouTube видях, че не мога да качвам видеа над 15 минути. И затова някъде в и 10 някъде, в и 15 може би, ще го спра, защото пак трябва да почна наново това видео, а то трудно. Не се прави трудно, просто докато... Просто е леко трудно да говориш и да играеш на някоя игра. Не. Мортис? Браво. Леко е трудничко обаче. Не. Това как мета по 2 топки, бе? Мале, Макс! Мале, тия какъв сандвич ми направи. Поне сме трети. Нали така? Добре. Ох. Значи... Вие играете ли на Мегапига, бе? Защото аз не играя. Значи, на 1000 абоната си пускам фейскама, защото може би, ако всички знаят, всички ютубъри си пускат фейскамовете на някъде на 1000 абоната и затова. Не, моля те, брат. Моля те, не ми прави сандвич. Моля те. Не. Нашето Лили е най-бавното нещо същество. Съществува в съществуването на съществуването му. Мале, това какъв додж беше? Мале. Това как беше? Убийство, един господ пита. Не взимай! Казах ти. Напомням, че аз съм дет. Напомням, че съм дет. Напомням, че не съм дет. Само казвам. Умри! Браво! Моля те, брат. Моля те. На малко е. Избягай, да, бягай оттам. Бягай, бе, брат. Бе, бягай, бе. Какво не разбираш от думата бягай, бе, пич? Какво не разбираш, бе? Аз може да съм Барли, ма съм по-добър от тебе, пич. Повярвай ми. Ако ми скочиш, не съм. Айде. И да. Няма нищо, поне сме втори. Аз трябва да гледам и часа обаче. Добре. Може би след 5 минути. След 5 минути спирам. Заради YouTube. Я станах ли 5300 купи? Точно 5300. Стартър. Разбира се, че Реар ще ми даде, брат. Разбира се, как няма ми даде Реар? След 4 минути за жалост спираме клипа. Защото... забравих да ви съобщя нещо много важно. Че всеки ден ще качвам видеа. В смисъл, всеки ден, когато мога. Иначе, ако нямам възможност, няма да мога да кача някой ден, примерно. Иначе, може би на 10 абоната си правя клуб. Това не знам дали ви го казах, но май не съм. Само аз ли искам маймуната супер много? Защото много дразнеща. Много е дразнеща. Наш, моля те. Мале.
Моля, моля, моля. Моля, то бъс. То бъс. То бъс умря. И тая Емс почти. Колко близко беше, бе, брат? Колко близко? Не, Едгар, не трябва да... Не трябва да събиете Барли или някой слаб герой срещу Едгар с Hypercharge. Не, аз не съм стъннат. Аз обаче не съм стъннат. Да те яд. Умири. Оп. Айде. Не. Маля, ако умра от така, каква. Добре. И браво, най-накрая победа е... С 3 минути спира клипа, за жалост. Много съжалявам, хора. Просто YouTube са виновни. YouTube са виновни. Не ми трябва да качвам видеа над 15 минути. Това е проблема. Може би след тая игра или след другата игра свършва клипа. Защото... Да. Без това нямам много батерия. То не е само това обаче. YouTube са виновни. Не знам що. Оп. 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 Айде. Ей, тук имаш някакъв. Оп. Оп. Айде. Значи... Неделя може би. Неделя. Или може би и утре. Утре имам идея за хубав клип. Или утре, или неделя. Имам идея за един клип, обаче ще видите или утре, или неделя. Защото това утре или неделя го повторих 50 пъти. Не! Аз съм дед тук. На 140 кръв съм. Айде! Заминахме си. Моля? Добре, няма значение. Тук беше... Тук беше на късмет. Обаче... Още една игра. Ще играем с Карл, не ме интересува. Карл, ако е победа, супер. Ако не е победа, не е супер. Тая игра и свършва клипа, за жалост, дами и госпожа, защото... Да, точно. Защото... Мале, пич ти кога взе тая кутия, бе? Майко... Хатунг! Не! Хатунг! Близко. Не! Какво ще кажеш да си тръгна оттам? Така, супер. Така... Разбира се, кемпене. Без кемпене не става. Без кемпене не става. Ето. Виждате ли, що не става без кемпене? Оу, чакай малко. Какво ще кажеш? Да не ми кемпиш. Оп. Брат, не ми пука. Оу! Хора, това ще е от днескашния клип. Утре може би ще има. И... Да, или утре, или неделя. На вас ще ви казвам бай-бай и чао!